ти си моите очи. Твоя глас е моето възприемане на света. Аз се старая от първия дубъл всичко да бъде успешно, защото ако стъпиш правилно, нататък всичко продължава по добрия начин. О, мисия! Аз съм щастлив и имам обратна връзка от слушатели на Storytel. Най-трогателното беше едно незрящо момче, което каза: ти си моите очи. Твоя глас е моето възприемане на света и на любимите ми книги и сериали. Невероятно удоволствие да чета тази поредица и четиримата, и мисля, че така съм намерил добрата характеристика. Всеки звучи различно и всеки се забавлява. Но Елизабет ми е много специална. С удоволствие. С удоволствие. Само да стоя така и да ги слушам и наблюдавам. В тази глава от поредицата не съм стигнал, а и няма да издам края.